Здравейте, другари и другарки, тенкилисти, потевисти и други артисти. Пак за пореден път им се подлъгах и информацията в интернет съответно не беше кой знае колко достоверна. Пише, че от гара Север от Пловдив има директен рейс за Пловдив, но обаче няма никакъв рейс, няма нищо, нито рейсове, нито нищо. И съответно старото БДЖ, София, Централна гара, гара Север и за Плевен евентуално, може би вместо 12,5 да бъда, сега ще съм 4 нещо. Така, хубаво момчета, айде лека и успешна!